Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един голям тристаен апартамент, който се намира в комплекс близо до центъра на града. Апартаментът се намира на партерен етаж, напълно обзаведене. Има камина, имаме напълно обзаведена кухня с съдомиялна, фурна, котлони четворка, абсорбери и така нататък. Всичко, което е необходимо за дългосрочно живеене или за отдаване под наем. Масата е голяма за минимум 6 човека. Дивана също е доста голям, както виждате, който малко стеснява хола. Тук имаме още дивани, които ще бъдат махнати, разбира се. Това е телевизора с барчето и климатик. Към тази камина имаме вързано подово отопление, така че когато тя гори, се отопляват и стаите, с подовете на стаите. Имаме една баня, голяма, с отделен бойлер. Вана, както навсякъде в комплекса, и две спални. Това е едната спалня, така наречената детска стая. Тя е доста просторна и спалнята за възрастни. Те гледат към едно вътрешно дворче, което ще ви покажа след малко и което принадлежи на самият апартамент. Но това ще го видим от балкона. Това е голямото легло, двойно, с гардеробче и скрин. Сега ще ви покажа балкона. Това е малък балкон, от който може да се излезе и на това малко частно дворче. Като тук също се излиза и за паркинга. Тоест може да си влизате и от тук, и от главният вход. За повече информация под всяко видео оставям контакти. Може да се свържете с нас по всяко време.